Тази сесия е посветена на оценка на миокардната механика и последната лекция пък е посветена не на миокардната механика, а на това, което се случва в интракардиалният кръвоток. Имам удоволствието за първата лекция да поканя доцент Христова, с която ще ни занимае с основи на миокардният стрейн, нещо, което продължава да ни вълнува, продължаваме да го усвояваме и усещаме все повече неговите ползи. Ти си, Краси. Добро утро, уважаеми колеги! За мен е удоволствие да стартирам тази първа лекция с това какво е основното в стрейна, какво се случва през последните години. Откакто сме започнали да говорим, да работим Софийските дни по ехокардиография, мисля, че всеки разбира вече от стрейн и знае какво е стрейн. Така че всеки говори за стрейн. Аз няма да повтарям това, което сме показвали през последните години, но с какво стрейнът като техника е по-добър в днешно време като начин за изследване? Преди всичко, това е една от техниките, която ни дава възможност да изучаваме какво се случва с миокардната деформация, давайки възможност да бъдем по-точни в диагнозата и да дадем прогнозата на нашите пациенти. Една добра интерпретация на измерванията на стрейна като стойности могат да ни дадат много информация, но от друга страна неправилният взетият образ, неправилното изчисляване на стрейна също може да ни обърка и съответно да създаде различни проблеми. Знаете, че тук имаме форшортенинг на камерата, имаме влиянието, което се повлиява миокардната деформация от пред и след натоварване, също геометричните промени, които са последвали една деформирана лява или дясна камера. Също така, автоматичният анализ, който вече навлезе през последните години, е другата особеност, която може да подпомогне изследователя, стига той да бъде коректен в своите образи и по един или друг начин можем да уеднаквим нашите измервания. Така, този слайд сте го виждали много пъти в моите презентации, именно какво представлява деформацията, защото това е нещо съвсем естествено в функцията на нашето сърце, тъй като съкращението на камерите представлява един тип деформация, която се извършва в три равнини, в лонгитудинална, трансверзална и циркумферентна посока, в които имаме съответно при изтласкване имаме лонгитудинално скъстяване, съответно радиалното задебеляване и циркумферентното скъстяване. По време на пълненето на лявата камера, съответно имаме удължаването в лонгитудинална посока, задебеляването в радиална и удължаването в циркумферентна посока. От друга страна, влиянието на други фактори, като завъртането, усукването на камерата, дава допълнителна информация по отношение на енергията, която се генерира от една камера по време на пълненето. И така, че знаем, ако имаме 13% съкращение на миофибрите, евентуално това се касае за една нормално функционираща камера с фракция около 60%. И така, стрейнът като дефиниция представлява първоначалното деформация, която ние наблюдаваме по отношение на оригиналната дължина на даден обект и възможността да определим с този начин на деформацията това, което се случва в лявата камера, е един от начините, с които можем да ги анализираме в наше време. Имаме няколко вида стрейн, едноразмерен, двуразмерен и триразмерен стрейн. Стрейн от тъканен доплер, който е едноразмерен, също може да бъде измерван, но това, което ние прилагаме в днешната практика и това, което е user-friendly и се може да се възползвате от всяка една машина, с която имате такъв софтуер, това е speckle tracking или двуразмерният стрейн, който се получава чрез промяна на скоростта на движение на стената във времето, като интерполиране на стрейна.
Спекъл тракинга, това е една от технологиите, която именно позволява измерването на този тип деформация чрез черно-бялата скала на двуразмерният ни образ. В момента имаме няколко въведени софтуера, които са свързани с производството на различните машини, които са наложени на пазара, които също са, така да се каже, уеднаквени и стандартизирани. В някои случаи можем да говорим за спекъл тракинг, в други случаи говорим за tissue тракинг, можем да говорим за vector velocity imaging или за вектор за tissue тракинг, както е при различните вендори. И така, приложението на стрейна в наше време, бихме казали, че камерният стрейн преди всичко е един от методите, с които ние можем да диференцираме различните типове сърдечна недостатъчност. Дали пациентът ни е с субклинични нарушения в лявата камера, с субклинична дисфункция в кардионкологията, при пациенти с запазена фракция на изтласкване, редуцирана фракция на изтласкване, при диабетна кардиомиопатия и всички останали нарушения, при пациенти с аортна стеноза, като време за определяне на съответната интервенция, при пациентите с митрална регургитация, даваща прогноза при високостепенна митрална регургитация, какво да правим с нашите пациенти и кога съответно да насочим към замяна на камерата. При левокамерна хипертрофия, тъй като ни дава възможност да диференцираме различните диагнози, да дадем прогноза на нашите пациенти. При пациенти с ляв бедрен блок, това е един от методите за ресинхронизиращо лечение при тях. Също така при пациенти с остри и с хронична исхемия ние можем да бъдем много полезни. Деснокамерният стрейн, от друга страна, е един от методите за даване на прогноза при пациентите с пулмонална хипертония. За левопредсърдния стрейн ще говорим малко по-късно, така че няма да се спирам в моята презентация. И така, различните модели стрейн при една хипертрофирала лява камера. Виждате в първият слайд, това е един пациент, който е с хипертрофия следствие на артериална хипертония. Във вторият образ, това е пациент с типичен образ на сърдечна амилоидоза с апикалния сперинг, който се наблюдава. При болестна фебрис също имаме задебеляване на камерата и типични промени както в стрейна, така и в предиспозицията на натрупването на веществото, което ние анализираме. При една хипертрофична кардиомиопатия, идиопатична, върхова артериална хипертрофирала камера, както виждате тук е септална, имаме съответно различните варианти на предиспозиция на стрейна като показател за анализ на тези промени. И така, фракцията на изтласкване все пак остава един от моментите, в който ние изследваме нашите пациенти като показателно. Лонгитудиналният стрейн е именно този, който може да разграничи пациентите с различна фракция на изтласкване и с различните субклинични състояния и съответно да даде по-добра прогноза при нашите пациенти. След мен професор Донал ще говори много повече за сърдечната амилоидоза, но аз само ще посоча няколко проучвания, които се наложиха в последните години, че сърдечната амилоидоза може да бъде, така да се каже, диференцирана поради типичния беляк, който се наблюдава в този апикален спаринг, който имаме най-високо съкращение, наблюдавайки го тук на върха на лявата камера, което е много типично при една амилоидоза. И именно проучванията доказват, че този апикален спаринг включително се наблюдава и още в ранните стадии на тия пациенти, които са с амилоидоза. От други проучвания, които също разглеждат значително голяма група от пациенти, около 1200 пациенти, които са реферирани в няколко центъра за амилоидоза в Европа, със сигурност можем да кажем, че апикалният спаринг е методът, по който ние можем да дефинираме нашите пациенти. Ако липсва този показател, ние със сигурност можем да кажем, че нямаме пациенти с сърдечна амилоидоза. Фракцията на изтласкване е все пак запазена при тия пациенти, доколкото глобалният лонгитудинален стрейн като съотношение
е намален и води до този индекс, който се измерва при тия пациенти. И когато имаме показател, който е повече от 4,1%, можем със сигурност да уточним, че се касае за пациенти с сърдечна амилоидоза. Какво е клиничното значение? Именно, че много от тези пациенти, които с съмнение за сърдечна амилоидоза са били изследвани с трансторакална ехокардиография, този показател е донесъл до значително подобряване на диагностиката при тях и ненужните изследвания при тая група от пациенти. Стрейнът в кардионкологията, това е едно от предимствата на лечението на тези пациенти. Аз показах в вчерашната ми презентация. Това са резултатите от проучването СЕКУР на групата на професор Марви, където и България беше включена в това проучване на жени с карцином на гърдата, които бяха на терапия с антрациклин и херцептин, проследяване в продължение на 5 години. Именно тези пациентки, които са с съмнение за кардиотоксичност, лонгитудиналният стрен беше първият показател, който показваше промяната в левокамерната функция преди промяната на останалите показатели. Така, глобалният лонгитудинален стрейн е сигнификантно по-нисък при пациентите с запазена фракция на изтласкване, включително 1 година при проследяването им, и това доказва, че със сигурност може да бъде използван в проследяването на тези пациенти. 2023 година това са последният гайдлайн по отношение на стресирането на пациентите, по отношение на химиотерапията, която те провеждат в кардионкологията, и съответно мониторирането при тях става не само въз основа на фракцията на изтласкване, но и на глобалният лонгитудинален стрен. И всеки дроп на лонгитудиналния стрен с минус 10% води до повишаване на риска от развитие на кардиотоксичност и задължително тия пациенти трябва да бъдат консултирани с кардиолог и специалист в тази област, който да даде своето лечение. Стадирането на сърдечната недостатъчност последните години излязоха много проучвания, които именно показват, че при асимптомна сърдечна недостатъчност, още в стадии Б, ние имаме хемодинамични промени, които се свързват с нарушения в хемодинамиката на лявата камера и които също така водят до една левокамерна дисфункция, но промените настъпват първо в стрейна на камерата, а след това в лявата фракцията на изтласкване. Новите ехокардиографски параметри при наличието на този абнормален лонгитудинален стрейн със сигурност дават ни показания, че ние можем да си служим с този показател при пациентите, които са с сърдечна недостатъчност. Това е също проучване, публикувано само преди няколко години в JACC, който именно проследява тези пациенти с една сърдечна недостатъчност с запазена фракция на изтласкване. В продължение на 9 години лонгитудиналният стрен е наистина независимият фактор, който ни дава възможност да разпределим различните групи пациенти въз основа на този показател за сърдечна недостатъчност клас А, Б, С и Д, в зависимост от промените в лонгитудиналния стрен. Имаме все пак различни методики, които оценяват глобалният лонгитудинален стрейн, освен ехокардиографията, чрез спекъл тракинг, двуразмерен и триразмерен спекъл тракинг, можем да използваме, както казах, тишо доплер и вектор велосити имиджинг, но тази техника е възможно да бъде осъществена също и в ядрено-магнитния резонанс, където ние използваме методиката на тагинг, на фьючер тагинг и на определяне на плътността и на чувствителността на съкращение на миокарда. Каква е разликата между двуразмерния и триразмерния стрейн? Какви са стойностите, които ние би трябвало да съответно да анализираме и да предприемем като нормални? Преди всичко лонгитудиналният триизмерен стрейн все пак беше валидиран преди няколко години, през 2018 година. Дава една много по-добра представа по отношение на
пространственото разпространение на деформацията на камерата именно в тези три равнини, тъй като позволява изчисляването на една зона на стрейна, която позволява да се изчисли деформацията както в радиална, така и в трансверзална посока. Все пак имайте предвид, че симултантното наблюдение на всички сегменти е особено важно, и особено когато се касае за пациенти, които са с асинхронна камера. Този показател е много подходящ. Това е едно ретроспективно изследване на 400 пациента, които са били проследявани с Speckle Tracking технологията, изследвайки както глобалната фракция на левокамерното изтласкване, глобалният лонгитудинален стрейн от 2 и от 3 кухини, от триизмерната ехокардиография, също и с лонгитудиналния стрейн от триизмерната ехокардиография. Единственият предиктор, който с силен показател по отношение на смъртността при тези пациенти в следващите години е бил единствено лонгитудиналния стрейн, както в 2, така и в 3 триизмерната ехокардиография, и показател, който е с стойности под минус 11,3 и с висок риск за сърдечно-съдова смъртност при тази група от пациенти. Това са данните, именно които проследяват различните методики на изследване на фракция на изтласкване на глобален лонгитудинален стрейн от 2D и 3D ехокардиографията. Съвсем набързо, това все пак проспективно проучване, което именно дава възможност изкуственият интелект да намали грешката на изследване при нашите пациенти. Все пак данните са проспективни, те очакват допълнително валидиране, но възможността на изкуствения интелект като един от начините за автоматичен анализ на глобалния лонгитудинален стрейн в ехокардиографията е обещаващ показател, където се изключва субективният анализ на този показател. И така, като моето заключение на тази цяла презентация, където се опитах да събера всичко, което е излязло през последните няколко години, е, че оценката на левокамерния стрейн от двуразмерната ехокардиография позволява наистина да използваме показателя с прогностична цел по отношение на много голям спектър от сърдечно-съдови заболявания. Условията на спешност, възможността на 3D ехокардиографията и обследването на Speckle Tracking ехокардиографията наистина е лимитирано, но пък позволява допълнително да дадем възможност по отношение на диагностиката на нашите пациенти и съответно да проследим различните пациенти в различния стадии на заболяванията. Също така, възможностите за анализиране на останалите кухини, като дясна камера, като ляво предсърдие, дясно предсърдие, са много големи с възможността на тази техника. И аз ще ви задам един въпрос на края на моята презентация. Имаме 4 типа левокамерна хипертрофия. Кой от тези пациенти според вас е с септална хипертрофия? А, Б, С или Д? Кой е за А? Кой е за Б? 2. Кой е за С? 1. А за Д? Също 1. Верният отговор е Б. Виждате, нарушенията, които се наблюдават тук антеросептално, именно подсказват този признак на септална хипертрофия. Така, първият пациент е, със сигурност можем да кажем, че е пациент с амилоидоза. Вторият е с тази септална хипертрофия, който го виждате. Третия и четвърти пациент са с хипертрофична кардиомиопатия, различни варианти, които можем да диференцираме като заболяване. Благодаря ви за вниманието. Да благодарим на доцент Христова, както винаги блестяща и много полезна презентация. Някакви коментари, въпроси към нея? Аз бих искала, така сега в момента ми хрумва,
Как бихме могли да направим добре разликата между една хипертрофична кардиомиопатия, която е необструктивна, и с хипертонично или хипертонично ремоделираната лява камера, която много често срещаме при нашите, вярно, по-възрастни пациенти? Имаш ли идея по въпроса и да говориш на това? Значи, по принцип, падането на стрейна при артериална хипертония обикновено се наблюдава в базалния, антиросептално-базално, така че най-често там са само промените или в антиросепталната стена. Докато при една хипертрофична кардиомиопатия, аз как показах, нали, такъв вариант, където можем да имаме включително апикално спадане на стрейна, когато там е най-голямата хипертрофия. Ако имаме засягане на цялата камера, там ще имаме показатели, които ще бъдат със сигурност понижени в целия болайс, който ние интерпретираме по отношение на глобалния стрейн. По принцип, пациентите с артериална хипертония, те са с все още запазени стойности на стрейна. Много рядко ще видите хипертрофично сърце на следствие на артериална хипертония, което да бъде с стрейн под 18. Докато при хипертрофичната кардиомиопатия там стойностите са минус 13, 14, минус 11, зависимост от степента на хипертрофия. Добра информация, може да използваме тези цифри в нашата ежедневна практика. Някакви други коментари, въпроси към тази презентация? Сещам се, че не беше много далеч времето, когато стрейна навлизаше и си го обяснявахме и го проумявахме, и отдаве ми хрумна колко бързо стигнахме до това изкуственият интелект да решава нещата ни. Добре? I did. Благодарим, Краси. Следващият наш лектор е професор Еван Донал. Аз мисля, че той ще бъде включен онлайн. Good morning. Hello, good morning. Nice to meet with you today. Unfortunately on Zoom, but still it's fine to be able to share with you some data about the use of strain imaging and hypertrophied heart. So I don't know if I can start, but I will, and we will see if it works. So you see my slide, I think. So of course, if I discuss about hypertrophic cardiomyopathy, we have to keep in mind that the problem that we face is that patients with hypertrophic cardiomyopathy are rare, but much less rare than the ones that are diagnosed. And then we have an issue to better diagnose who are the patients with an hypertrophic cardiomyopathy. So the definition of hypertrophic cardiomyopathy is a thickness somewhere in the LV that is greater than 15 millimeter. It could be on the septum, but it could be at the apex, it could be at the lateral wall or the posterior one. So we have to be very careful when we do an echo to assess properly the thickness of the left ventricle, and also, of course, to make sure that if we have an hypertrophy, this hypertrophy is not related to an increase in afterload, like in patients with hypertension or aortic stenosis. So the vast majority of patients with an HCM have quite no symptom and have a normal lifespan. But some of them might have events, and some of these events could be extremely problematic. So we have to define among the patients with an hypertrophic cardiomyopathy who are the ones who will have potentially an event. So the patients at risk are the ones we are looking for. And when we look at all the patients with an hypertrophic cardiomyopathy, of course, the phenotypes
of this hypertrophic cardiomyopathy are extremely diverse, and then we have to be very careful and to assess properly the myocardium, as I said before, but also the mitral apparatus and the RV and all the components of the heart, because it is extremely important to differentiate the patient who have a sarcomeric cardiomyopathy and the patients who have a phenocopy. And we will start to discuss with the patient with an hypertrophic cardiomyopathy that is a sarcomeric hypertrophic cardiomyopathy. And at the end, I will discuss a bit about one of the phenocopy, which is the amyloidosis. So the phenotypes is extremely diverse. We use echo, but also we have to use CMR at least once to assess the anatomy of the hypertrophy and to assess for the presence of fibrosis. So when you look at the guidelines, these are the American guidelines, you see that, of course, you start with the clinical assessment, with the EKG, and then you have to do an echo and maybe a CMR at least once. And then after, you have to do a precise assessment of the phenotype of the hypertrophic cardiomyopathy. Is it an obstructive HCM or non-obstructive HCM? And you also have to look for the genotype, because it's something that can influence the way you will deal with the patient and his family. When we look at the prognosis of patients with an hypertrophic cardiomyopathy, you see that most of the patients have a benign prognosis, but some will have a sudden cardiac death. So of course we have to look for them, but some will also progress to heart failure, to chronic heart failure. These could be obstructive or non-obstructive. These could be treated by medicines or might need a heart transplant. So we can have some sudden death, we can have some heart failure, and we can have also patients who will develop an atrial arrhythmia or an atrial cardiomyopathy related to the risk of stroke. So all these events are extremely diverse and are related to the different phenotypes of hypertrophic cardiomyopathy. So this diversity of hypertrophic cardiomyopathy is related also to the fact that in some patients you can find in the family the parents or children who don't have an hypertrophic cardiomyopathy, but might have a dilated cardiomyopathy, or some might have an hypertrophic cardiomyopathy and some might have a non-obstructive cardiomyopathy. This is extremely diverse. So we really have to look at everything. And as it is written on the slide, and I said that already, look at the myocardium, of course, but look also very carefully at the mitral apparatus, because most of the patients with a sarcomeric cardiomyopathy have abnormalities of the mitral apparatus. And one of the problems we face is that some patients might have an hypertension, and it might be challenging to differentiate who are the patients who have an hypertension and a secondary hypertrophic heart, and who are the patients with some degree of hypertension and a real hypertrophic cardiomyopathy. And it has been demonstrated, that if we look very carefully at the diastolic function and maybe the strain data, we can differentiate the patient who have a sarcomeric cardiomyopathy, because these have a much worse diastolic function and a much worse GLS than the one with an hypertrophic heart related to the hypertension. I told you that we have to look at the phenotype. So to look at the phenotype, we can look at the 2D or the 3D echoes. We can look at the CMR. And of course, we have to look very carefully at the EKG. These are two examples of a patient with apical cardiomyopathy, one without any aneurysm and one with an aneurysm. And that's extremely important to be strict and to be very careful when we do the echo to assess the presence of this aneurysm. So we have to be very careful. I told you about the mitral apparatus. It's not the topic of today, but it's extremely important to differentiate patients with a sarcomeric cardiomyopathy and patients with a secondary hypertrophic heart.
And then we move to the use of GLS and to use of strain data. And that's pretty interesting to see that the most important is the hypertrophy of a segment. The most important is the risk to have some degree of fibrosis in that segment. And usually, when you look at the GLS, the segments which the worst longitudinal strain are the segments where the hypertrophy is the highest. So that's quite interesting to look at the patterns of the GLS. This pattern of the GLS is related to the pattern of the hypertrophy. And worse is the GLS, worse is the prognosis. Worse is the longitudinal strain in one region, higher is the risk of fibrosis in that region. So if we cannot assess the patient with a CMR every single year, which is something that we cannot afford, at least in France, we can still follow the patient with the GLS and year after year look at the way the GLS is changing, because we know that this GLS is really nicely correlated with the phenotype of the hypertrophy. And as you know, probably GLS is extremely robust. And this is really the tool that we have to use in our everyday practice when we check for a patient year after year, because this is the most robust tool we have when we quantify something. So it has been demonstrated that GLS is associated with the prognosis, with the risk of arrhythmic events, but also with the risk of heart failure. It has been demonstrated in several papers. I just show you one of these papers that we did with one of my colleagues in Bordeaux. And you see that according to the group you were, the prognosis was not the same. And if you have a GLS that is below 13, you see that the risk of heart failure is much higher than if you have a preserved GLS. This is an independent prognostic marker, and the cutoff we could use to define the patient at low risk and patient at higher risk is 15.5. And you will see that in the other papers that have been published after this one, the cutoff of 15 seems to be adequate. So you see, for instance, that paper that has been published more recently, showing that we can assess precisely, quite precisely, the prognosis of our patient with an hypertrophic cardiomyopathy if we use these two parameters, the GLS with this cutoff of -15 and the LA volume with the cutoff of 34, as it is mentioned in the guidelines. So you can use these two parameters to better define who are the HCM patients at risk and who are the patients at very low risk. So that's something that is quite useful for our daily clinical practice. And something else about strain in HCM is that you can use GLS, as I told you, but I told you that most of the time we look at the regional strain also. And if we look at the regional strain, it's quite interesting to look at the dispersion of the peaks. And you see that when you compare a patient with a healthy heart, despite the fact that there is some degree of hypertrophy, and a patient with the HCM, most of the time, the dispersion of the peak of longitudinal strain is much greater in HCM patient than in patient without any disease, for instance, athlete's heart. So that has been published several times. We did one study in my city, and it has been clearly identified that this dispersion is really a good tool to differentiate what is physiologic and what is pathologic. And when you look at this paper from Oslo, from Christina Oga, you see that when you compare the prognostic value of the LGE, so the CMR, the assessment of the fibrosis in CMR, and the mechanical dispersion, you can find that with the cutoff of mechanical dispersion of 67, you can differentiate different kind of prognosis. And in a multivariable analysis, it has been shown that this mechanical dispersion might be at least as good as the LGE to define the prognosis of a patient. And in the study of Christina,
the mechanical dispersion was better than the LGE, but it is the only one like this. But we can really keep in mind that this mechanical dispersion that we assess automatically when we do the longitudinal strain assessment is really something that we can consider for better define the risk of our patients. And then I would like to move forward from the LV to the LA, sharing with you some data. There are quite a lot of data actually looking at the longitudinal strain of the LA and the risk of arrhythmias and the risk of stroke. And it has been defined, at least in that patient, but in that paper, but also in other papers, that if you have a decrease in longitudinal strain in the reservoir function of the longitudinal strain of the LA, you have a much higher risk of stroke and arrhythmias than if you have a preserved LA function. So I think that's a really important message because I told you that most of the patients with an HCM have a good prognosis. Most of them will not have any heart failure or sudden cardiac death, but some of them might develop a stroke or some arrhythmias. And we can better define who are these patients to maybe define who are the patients that should be seen more frequently to check for the arrhythmias and to check for the need for an anticoagulation. So I really think that this LA reservoir function is something that we have to integrate in our practice to track the patients who need an anticoagulation therapy. So as I told you, it is very important to define the fact that a sarcomeric HCM is really something that is specific. This specific disease is related to a genetic abnormality. This specific disease could be differentiated from hypertrophic heart and from athlete heart if we look at the strain patterns, if we look at the dispersion, and we can also use the strain data to define the patient at risk for arrhythmias. And if I could have time, could have been able to show you some data about artificial intelligence use of a strain data set to better define who are the patients at risk for ventricular arrhythmias and sudden cardiac death. So we can really look very carefully at this trend data set when we have a patient with an HCM because there is a lot of information, and thanks to the artificial intelligence tools that we will have soon on our computers, we might be able to do even better than what we are doing now. So these are my conclusions about hypertrophic cardiomyopathy. So we have to look at the EKG, we have to look at the echo very carefully. And of course, we have to look at the genetic testing, but strain is really something that is mandatory to assess the LV and to assess the LA. If I have some time to discuss a bit about amyloidosis, of course, amyloidosis, this is the same. We have to start with the clinical assessment, and you have this slide showing what you should think about when you think about amyloidosis. So the carpal tunnel syndrome, the family story, the right heart involvement, all these things are extremely important. When you look at patients with diverse diseases, the prevalence of amyloidosis is quite high, and you see that when you have a heart failure with preserved ejection fraction, 12% of these patients might have an amyloidosis. When you look at aortic stenosis, it is 8 to 10%. When you look at the patient who is potentially having a sarcomeric hypertrophic cardiomyopathy, instead of a sarcomeric hypertrophic cardiomyopathy, you can have an amyloidosis in 7%. So this is quite prevalent. And then you have to be very careful to look at the EKG, to look at the thickness of the left ventricle, and to look for all these parameters that are in black on the slide. But when you look
For amyloidosis, the cutoff is not 15 for the thickness of the LV, the cutoff is 12 millimeter. So you have to think about amyloidosis earlier, as soon as possible, actually, because as soon as possible we start the treatments, better will be the prognosis. So for sarcomeric cardiomyopathy, the cutoff is 15. For non-sarcomeric cardiomyopathy like amyloidosis, the cutoff is 12 millimeter. And then you can use the echo assessment of the thickness of the LV, the thickness of the interatrial septum, the thickness of the RV, the thickness of the valve leaflets to see if the patient has some aspects that are related to amyloidosis. And it has been clearly demonstrated that we can use also the strain data, and this apical sparing that you see on the slide is one of the main drivers to propose the realization of a scintigraphy, because most of the patients with a TTR amyloidosis, but also a AL amyloidosis, have an apical sparing, which means that there is a decrease in the longitudinal strain in the basal and the mid segments, and a preserved longitudinal strain in the apical segments. So this is extremely important to perform properly the echo. And if you want to have this apical sparing, and if you want that this apical sparing is a bit specific of amyloidosis, you have to be careful to not foreshortening the LV, because if you have a foreshortening of the LV, the prevalence of apical sparing will be much higher than the one you should get. And you really have to be careful to avoid this foreshortening. And if you avoid this foreshortening, this apical sparing is really a nice tool to define the patient at high risk of amyloidosis. So if you have this suspicion of amyloidosis in echo, you will have to look for the biological test for excluding the AL amyloidosis, and then you will do the scintigraphy to see if the patient has a fixation of the heart. If there is a fixation of the heart, then potentially the patient has a TTR amyloidosis. But first of all, you have to don't miss AL amyloidosis, because it is extremely urgent to start with the chemotherapy in these patients. So this is an example of a patient with an amyloidosis, with a TTR amyloidosis, so too severe TTR amyloidosis, should I say. You have the apical sparing, but you have also a very severe decrease in diastolic function, and the patient is seen too late, probably, because the degree of hypertrophy is extremely important for the LV and the RV. You see the leaflets of the mitral and the tricuspid valve. This is absolutely abnormal, and this is extremely typical of a TTR amyloidosis. So the idea is that we have to make the diagnosis earlier. And if we want to make the diagnosis earlier, we can use the GLS, the apical sparing. This is mandatory, should I say. But you can also look at this apical sparing that you can see for the RV. And you see that the RV strain is an independent prognostic marker as well, with this cutoff of 17%. And as I told you for the sarcomeric HCM, you can also look at the LA strain, and in the case of an amyloidosis, it is quite astonishing to see how severe is the LA how severe is the decrease in the LA reservoir function, and this decrease in LA reservoir function is really associated with the prognosis. So you know that the normal reservoir function is 40% is the normal value. And in a case of amyloidosis, most of the time you are much below 20, and you see that you have a prognostic value if you have a reservoir strain of the LA that is below 13%. So it is quite important to look at the GLS. You have the cutoff values on the slide, to look at the LS trend, to look at the RV trend, and all these trends are extremely important in the follow-up of our patient with amyloidosis.
I don't have time to develop that, but we can also combine the assessment of the afterload and the GLS to get the myocardial work indices. It has been shown by us and some others that it is more sensitive than the GLS, but it is probably still something that is work in progress. But myocardial work could improve the sensibility of your assessment of myocardial function in amyloidosis. So as I said, for sarcomeric cardiomyopathy, in the case of amyloidosis, we start with the clinical assessment. We look at the EKG, and then we have to look very carefully at the echo in 2D, looking at the RV, looking at the valves, looking at the LV. And then on top of this basic assessment, we have to use Speckle tracking of the LV, but not only, we should also look at the RV and the LA. Thank you very much. Thank you very much, Professor Donal, for a very interesting presentation. Колеги, въпроси към професор Donal? I have one question to you. How do you think, how is possible to differentiate actually the hypertrophic athlete's heart from hypertrophic cardiomyopathy, which is possible to do in a clinical practice every day? I really think that athlete's heart it's not that frequent that an athlete heart has a LV hypertrophy that is greater than 15. It happened, but it's not that frequent. If it is the case, I think that looking at the size of the LA is something that is quite important because most of patients who have a disease have an increase in the LA size. So that's one point. Usually we do an exercise stress echo to check for the response of the LV during the exercise. And when we do this rest and exercise stress echo, we usually combine the classic assessment with the assessment by Speckle tracking, and we will have some strange patterns when we have an hypertrophic heart instead of an athlete heart, because in an athlete heart, there is no dispersion, the strain is totally normal at rest and during exercise, which is not the case when we have a sarcomeric hypertrophic cardiomyopathy. And if we are still in doubt, we will do a CMR to look for fibrosis. But the problem with fibrosis is that some athletes might have a bit of fibrosis, and it's not something that is pathognomonic of a disease. Други въпроси, колеги? There is no additional questions, and thank you once again for joining us, and hope to see you very soon again in Bulgaria. Thank you. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Следващата презентация на доцент Христова ще чуем ролята на стрейна на лявото предсърдие, дали е допълнителен така информативен показател или още някои други неща може да очакваме от него. Аз мисля, че много от нещата за левопредсърдния стрен бяха казали от професор Donal. Защо е толкова важно да изчисляваме функцията на лявото предсърдие в наши дни? Това може би ще е един от начините, с които ние можем най-вече да оценим диастолната функция на пациентите. Знаете, че лявото предсърдие е част от пълненето на лявата камера. Именно процеса на пълнене е един от моментите, в които ние най-добре можем да оценим какво се случва с нарушаването на функцията. Така че лявото предсърдие в неговите 3 фази на
дейност на механика, която то развива по време на сърдечния цикъл, като резервоар, кондуит и като помпена функция, която е съвсем малка част от последната фаза на пълненето на лявата камера преди започването на съкращението, са доста важни при оценката на цялостната оценка на един пациент с сърдечна недостатъчност. Как оценяваме лявото предсърдие? Преди всичко ние гледаме за неговата големина, неговите обеми. Можем да използваме измервания от ММОД, от двуразмерната ехокардиография. Можем да направим площта на лявото предсърдие, както и да калкулираме обемите на лявото предсърдие от двуразмерната и триизмерната ехокардиография. Това, което се наложи през последните години от гайдлайните, е именно да не използваме едноразмерната ехокардиография за вземане на размерите на големината на лявото предсърдие. По-скоро използвайте диаметъра, който може да вземете от двуразмерната ехокардиография в парастернална позиция по дългата ос. Последният гайдлайн през 2015 година наложи допълнителни параметри, които за оценка на лявото предсърдие, освен големината на площта на лявото предсърдие от 4 от 2 кухини, можем да определим също така и неговата функция чрез определянето на обемите на лявото предсърдие и в така нареченото моментно изтласкване. По принцип, съществуват проблеми, когато се оценява лявото предсърдие от стандартната 4-кухинна позиция, тъй като знаете, че винаги има лявото предсърдие с асиметрична геометрия, не е толкова добре оформено, както лявата камера. Именно фокусираната двуразмерна ехокардиография от 2 от 4 кухини към ляво предсърдие се предпочитат тогава, когато искаме да оценяваме лявото предсърдие, защото промяната в геометрията, виждате тук този пациент, когато се вземат тези диаметри, обеми само от обикновена 4-кухинна ехокардиография, имаме обем, който е около 54 мл на метър квадратен, докато фокусираният образ, който е насочен към лявото предсърдие, е около 35 мм на метър квадратен. И най-добре, ако имате възможност да направите всичко това от триизмерната ехокардиография, ще бъде най-добрият начин, за да оценим обемите на лявото предсърдие. Това са последните гайдлайни, които действително именно с тази така наречена фокусирана ехокардиография промениха леко стандартите за нормалните стойности на лявото предсърдие. Виждате, нормалните стойности се приемат до около 34 за индексиран левопредсърден обем. Леко дилатирани и дилатирани съответно са над 41 и над 48 мл на метър квадратен. От друга страна е необходимо да изчислим левопредсърдната функция, Обикновено това става по време на отварянето на митралната клапа, тогава когато можем да определим именно какъв е този резервоарен, каква е функцията по време на резервоарната фаза, преди затварянето на митралната клапа по време на кондуитната фаза и преди отварянето на аортната клапа, така нареченият бустер на функция. Глобалната функция, която ние изкалкулираме на лявото предсърдие, именно идва по време на този резервоарен стрейн, който е с положителен знак по време на съкращението, по време на затварянето на аортната клапа и нормалните стойности са между 35 до 55. По време на кондуитната фаза също имаме стойности, които са с положителен знак и вече в бустерната функция можем да имаме и негативни стойности. По принцип това е методът, по който ние изчисляваме лонгитудиналния стрейн чрез фокусиран образ върху лявото предсърдие от 2 кухини, 4 и от двукухинен срез. И получаваме съответно левопредсърдните обеми, включително и лонгитудиналния стрейн, който е сумарен за тези 2 кухини. Какво е важното да знаем? Именно тези
задължително анализи, които са необходими да се извършат в различните фази, за да бъдем точно конкретни по отношение на функцията на лявото предсърдие и да отразим промените в стрейна на лявото предсърдие. Глобалният лонгитудинален стрейн, както казахме, той е различен по времето на изчисляването на стрейна на лявата камера. Знаете, че по време на затварянето пиковият систолен лонгитудинален стрейн, който ние изчисляваме на лявата камера, той е винаги на затварянето на аортната клапа и е с негативен знак, тъй като тогава имаме удължаване на контракцията на лявата камера. Докато в този момент лявото предсърдие е с положителен знак на движение, на контракция и неговата стойност съответно ще бъде на момента на затварянето на аортната клапа с положителен знак. Това са важни моменти, които винаги трябва да оценяваме, тъй като именно времето на съкращение и удължаване на това време на съкращение на лявото предсърдие показва промените, които настъпват по запълнението на лявата камера. От тук и степента на диастолна дисфункция, която се наблюдава при нашите пациенти. Това е едно проучване, което именно беше проведено през последните няколко години. Близо 111 страни бяха включени в това проучване, което беше сред нормални, здрави пациенти от цял свят, да се диференцират различните параметри, съответно на стойностите на лявата камера, на лявото предсърдие, на десните кухини и съответно да се анализират и параметрите, които можем допълнително да анализираме и да се определят специфичните стойности в различните възрастови групи и различните популации от пациенти, дали имаме разлика по отношение на съкратимостта на миокардната функция. Така, какво можем да кажем по отношение на левопредсърдния стрейн с течение на годините? Това, което се наблюдава, е именно, че този резервоарен стрейн е най-висок в млада възраст до 30 годишна възраст, докато с напредването на годините резервоарният стрейн намалява своята стойност. Защо е този процес? Аз мисля, че отговорът на всички може да бъде обяснен с фиброзата, която настъпва в лявото предсърдие и също така и с увеличаването на обемите, намаляването на функцията на лявото предсърдие. Затова възрастните пациенти, те са предразположени към по-голям риск от излизане от аритмии, отколкото млади пациенти. И когато анализираме един пациент с предсърдно мъждене и след възстановяване на ритъм, синусов ритъм, вие можете много добре да анализирате тези данни с този левопредсърден стрейн, защото той е показателен по това дали вашия пациент ще се възстанови синусовия ритъм, ако го подложите на кардиоверзия, дори и на аблация. Има доста публикации по отношение на тези данни и мисля, че това е същественото. Когато все още лявото предсърдие е с запазени размери, с запазени обеми, когато все пак имаме запазена резервоарна функция, със сигурност можем да кажем, че този пациент ще запази синусовия ритъм дори и след кардиоверзия, дори и след една аблация. Но когато стойностите са ниски, когато имаме леко разширяване на обемите, на диаметрите на предсърдието, няма смисъл този пациент да бъде съответно насочен към аблация. Така, виждате, по отношение на останалите фази на съкратимост на лявото предсърдие, те също се променят с годините, като ролята на кондуитната фаза е също така да се каже най-малка по време при млади пациенти, докато с течение на годините тя има значително повече роля и с значително по-високи стойности от сравнение с младите пациенти по отношение на динамиката. Какво бихме казали? Това са стойностите, които бяха извадени именно при здрави доброволци в различни възрастови групи на различните видове стрейн, резервоарен, кондуитен и помпен. Виждате, показателите са в различните възрастови групи. Резервоарният стрейн е най-висок при млади, съответно при възрастни е най-нисък. Разликата не е толкова значима, сигнификантно значима, но се забелязва все пак. По отношение на кондуитния стрейн, той е с най-нисък показател при млади пациенти и съответно при възрастни
се променя значимо. Като единствен показател, който има значение по отношение на оценка на левокамерното пълнене, левопредсърдният пиков лонгитудинален стрейн, може би има доста предиктивна стойност и ако се изчислява този стрейн по време на затварянето на аортната клапа като показател, можем да кажем, че една като велю от 20% е този, който със сигурност ни показва, че пациентът ни е с нарушена функция, диастолна функция. Това е един пациент, който е с данни за диастолна дисфункция. Виждате ли, в предсърден индексиран обем е около 23,5 мл за минута. Максималната скорост на трикоспидалната регургитация е под 2,8 метра за минута. Скоростта, която се измерва екъмто Е' е в сивата зона 10, но съотношението екъмто А е с 0,7. Тук бихме казали, че съответно този пациент е все още с запазена диастолна функция, но той е с възможност за нарушаване. Виждате, пиковият лонгитудинален стрейн е в рамките на нормата. Пълненето, което се наблюдава като налягане, можем да бъде определено около 9 мм живак по време на измерването при инвазивна оценка на този пациент. Друг такъв случай, който можем да разгледаме, това е пациент, който е с един рестриктивен тип на пълнене на лявата камера. Със сигурност можем да кажем, че имаме диастолна дисфункция по типа на рестриктивното пълнене с съотношение екъмто А около 3,5. Съответно, екъмто Е' със сигурност над 15. Виждате 30 като показател, увеличен левопредсърден обем, индексиран 51,7 мл на метър квадратен и една трикоспидална регургитация 2,4 метра за секунда. От тук нататък това, което ние бихме съответно коментирали, какво се случва с стрейна в лявото предсърдие. Явно стрейнът е показателят, който ни показва, че тук имаме нарушение, което е доста тежко настъпило, е причина за това рестриктивно пълнене. Настъпилата фиброза в лявото предсърдие, която се отчита с този нисък стрейн 6%. Също така и инвазивната оценка, която ни показва едно пулмокапилярно налягане повече от около 19 мм живак, със сигурност показва тези нарушения, които ни съпътстват. От друга страна, тук имаме друг пациент, където имаме пак отново съотношение екъмто А 0,8, съответно екъмто Е' около 16. Нямаме възможност да оценим трикоспидалната регургитация, защото при този пациент отсъства. Индексираният левопредсърден обем е 22,7 мл за минута, което е напълно нормално. Бихме казали, че този пациент все пак е граничен за диастолна дисфункция от първа степен. Оценката на левопредсърдния стрейн е 30%, също е гранична, но налягането все още е запазено в пулмокапилярната система. Това е част от последният гайдлайн за оценка на сърдечна недостатъчност, левокамерното пълнене по отношение на промените, които настъпват в фракцията на изтласкването, са диастолните скорости през митралната клапа, които оценяваме съотношението екъмто А и съответно екъмто Е'. Трикоспидалната регургитация, която би трябвало да бъде над 2,8 метра за секунда, съответно съотношение, което на левопредсърден обем, индексиран повече от 34, те със сигурност не насочват към, така да се каже, пациенти, които имат един или два критерия, те са в сивата зона за нормално левопредсърдно налягане, но тези, които са с повече от 2 или 3 критерия, със сигурност те са с повишено левопредсърдно налягане. Това е една група от 300 пациента, които са изследвани по отношение на левопредсърдния стрейн, като един от допълнителните компоненти, именно при анализа на тези пациенти с
повишено левокамерно пълнене. Именно тази група от пациенти, която тук наблюдавате в тъмно-синьо оцветено, която се доближава към ниските стойности, съответно на пълнене, показва, че когато стрейнът е значително по-висок, виждате над 30, ние имаме съответно запазено левокамерно пълнене. Но когато тази група отиде повече към налягането, към ниски стойности на левопредсърдния стрейн, води до повишаване на налягането на левопредсърдното пълнене. Така че със сигурност можем да разчитаме на този показател като един от основните параметри, които можем да отграничим различните степени на сърдечна недостатъчност при нашите пациенти. Така че освен глобалният лонгитудинален стрейн, ние можем да използваме и глобалният пиков резервуарен стрейн като един от показателите за допълнителен анализ и изследване на левокамерното пълнене при пациентите с сърдечна недостатъчност и различните степени на сърдечна недостатъчност. Така, това е една пациентка, която е на 54 години, съответно с повишено налягане в изходния тракт на лявата камера, като градиент, и съответно един пациент, който е на 66 години, който е със също повишено налягане в изходния тракт на лявата камера. Каква е причината? Мисля, че тук можете преспокойно да определите, че се касае за обструктивен тип левокамерна хипертрофична кардиомиопатия, а тук по-скоро за повишено налягане в изходния тракт на лявата камера. И двамата пациенти с една сърдечна, с митрална регургитация, която е умерена, съжалявам, че не работят клиповете. Пиковият стрейн, съответно при пациентката, която е с хипертрофичната кардиомиопатия, е минус 13. При този пациент е минус 11, значително понижаване на стойностите на глобалният стрейн. Това, което се наблюдава по отношение на показателите за пълненето на лявата камера, бихме казали, че извинявам се, много бързо преминава. Имаме съотношение, съответно, E към E', което е съотношение E към E', съответно около 22 в единия вариант. Другия не мога да го видя. Около 13. Това са стрейновете, които са измерени съответно на лявото предсърдие и при единия пациент и при другия пациент. Виждате, индексираните обеми са значително еднакви. И стрейнът, който изследваме по време на бустерната фаза, е значително по-нисък при пациентът, който е с кардиомиопатията в сравнение с пациентката, която е с типичната хипертрофична кардиомиопатия. Единият пациент можем да отнесем към групата пациенти с клас 2 сърдечна недостатъчност, а следващия пациент може да бъде като отнесен към група 3 на сърдечна недостатъчност. Пациентката с този тип нарушение след продължение на една година все още е в синусов ритъм, независимо от леко увеличените размери на лявото предсърдие, но пациентът, който беше проследен също продължение на една година, той де-факто излезе от ритъм и съответно остана в предсърдно мъждене. Със сигурност можем да кажем, че при пациенти, които са с дилатирани обеми, с намалена резервуарна функция, намалена бустерна функция, включително при асимптоматични пациенти или при симптоматични пациенти с хипертрофична кардиомиопатия, стрейнът на лявото предсърдие е водещият показател, който със сигурност може да ни покаже дисфункцията на лявата, на една тежка левопредсърдна дисфункция.
И като заключение, левопредсърдният резервоарен стрейн е един от показателите, който лесно може да бъде определен и е с висока чувствителност и репродуктивност по отношение на прогнозата на пациентите, които ние анализираме. Левопредсърдният резервоарен стрейн е изследван в голяма популация от пациенти. Видяхте презентацията на професор Донал, като един от показателите, който може да има диагностична и прогностична стойност. Пиковият левопредсърден лонгитудинален стрейн е валидиран срещу инвазивни методи на оценка на левопредсърдното пълнене и резервоарният стрейн със сигурност може да бъде категоризиран като един от показателите за оценка на диастолната дисфункция, заедно с конвенционалните ехопараметри и левопредсърдният индексиран обем, заедно с левопредсърдният глобален лонгитудинален стрейн и съотношението е към това е прим. Един от добрите показатели, който можем винаги да използваме тогава, когато пациентите ни имат някакъв тип плакване от задух и неуточнена диагноза. Благодаря ви за вниманието. Благодарим отново, Краси, прекрасна презентация. Аз мисля, че вече може да отговорим на въпроса дали оценката на лявопредсърдния стрейн е само една самоцел, така да го видим как изглежда, или пък носи допълнително сериозна клинична, прогностична най-вече информация. Мисля, че това е смисъла и пак се сещам за едни от по-първите публикации за ролята на лявопредсърдният стрейн, една пак италианска група, мисля, че Камели я водеше, наистина успяха да докажат, че първите промени, които се получават в лявото предсърдие или при сърцето и изобщо при артериална хипертония, високо кръвно налягане, касаят лявопредсърдният стрейн. Може даже да няма и диастолна дисфункция още верифицирана, може лявото предсърдие да е в добра форма и добри обеми и размери, но лявопредсърдният стрейн е първият, който реагира при едно хипертонично сърце. Така че други мнения, други въпроси, коментари? Доктор Царев, да. Заповядайте. Има ли микрофон? Аз искам първо да благодаря за прекрасната лекция. Имам един въпрос във връзка с пациентите. Не се чуваш, Бина. Във връзка с пациентите с предсърдно мъждене, вие отбелязахте и ние знаем, че левопредсърдният стрейн може да е предиктор за определяне успеха ни при възстановяване на синусов ритъм. При пациенти, които вече сме възстановили синусов ритъм, може ли да очакваме след време по-добри стойности в левопредсърдния стрейн и след какъв период да го реоценим? Благодаря. Да, левопредсърдният стрейн е този, който се променя. Веднага, след като сте направили едно кардиоверзио при пациента, той е в състояние на стънинг на лявото предсърдие. Стрейнът е все още нисък, но след един месец този пациент може да го извикате и да направите наново този показател. Той ще бъде съвсем различна стойност. Така че в първите дни, след като сте направили електроконверсията, е нормално да имате ниски стойности. Нали? Това да не ви отчаива. Ако стойностите се възстановят в следващите на един месец след проследяването на този пациент, ние със сигурност можем да кажем, че той няма да излезе от ритъм. Но ако той задържи тия ниски стойности, значи явно, че имаме фиброзни промени, които са настъпили в предсърдието и вероятността да направи едно предсърдно мъждение или артериална аритмия са много повече, отколкото да остане в нормален синусов ритъм. Благодаря. Аз само искам да допълня, тъй като излезе преди около година и половина една студия, която професор Елиф Саде направи с група от Питсбърг, от университета в Питсбърг, които проследиха пациенти, които с предсърдно мъждене и след мозъчен инсулт.
Именно по-ниските показатели са в тази група, която са били с мозъчни инсулти и инциденти на предсърдно мъждене. Така че в много случаи този показател може да ни бъде в помощ, включително да наблюдават и пациенти, които са след мозъчен инсулт, дали те не са изложени на риск. В този случай да се даде антикоагулантна терапия, която съответно да предпази тия пациенти от риска от емболизация. Някакви други коментари, колеги? Обсъждане? Благодарим, Краси. Много интересни неща. И аз благодаря и все пак, не упорствайте, когато пациента сте го пратили един път, втори път, трети път на аблация, дори и криоаблация, той да задържи ритъма. Явно, че промените са настъпили. Погледнете левопредсърдния стрейн и го оставете пациента извън ритъм. Що се касае до предсърдното мъждене и възстановяване на ритъма, бих искала да кажа, че сме доста големи радетели на аблацията на лявото предсърдие, тъй като се оказва, това беше тема много широко обсъждана на конгреса по кардиологичния конгрес в Амстердам. Оказва се, че пациентите, даже и да са със сърдечна недостатъчност в предсърдно мъждене, би трябвало да преживеят поне една аблация, за да може да се намали фиброзата, и има доказателства в тази насока, че тези пациенти имат по-голяма продължителност на живота, по-ниска смъртност и по-редки хоспитализации. Това също е важно. Така че работим по лявопредсърдния стрейн. Благодарим, Краси. И аз благодаря. Аз ще представя професор Златарева тук от катедрата. Следващата презентация наистина ще бъде доста интересна, тъй като механиката, съкращението на лявата камера не се осъществява само от миокарда, но и промените, които настъпват, те могат да бъдат оценени именно с така наречения вортекс.